На пазара в България в момента има над 200 марки моторни масла. И обърнете внимание, само една единствена японска марка на пазара без аналог. Марката ENEOS. Ще направим 3 последователни теста. Да, 2-3 последователни теста, при които да имаме средна стойност на мощността, след което ще сменим маслото и ще повторим същото с ENEOS. Говорим за ето този показател Max Power и говорим за долният ред Max Torque. Освен числото, което ще виждаме тук, като максималните стойности, ще виждаме и друго число тук, при оборотите, на които са достигнати тези стойности. Ньютона въртящ момент на колелата. Сега ще изчакаме може би още няколко секунди и време за втори рън. 385.7 конски сили на колелата сега. 382.1 конски сили, 499.5 ньютона въртящ момент на колелата. Сега нека да дадем възможност на нашите колеги да сменят маслото. Време е сега и за вторият от вълнуващите тестове днес. Chevrolet Corvette Z06, 505 конски сили. При първият рън измерихме 381 конски сили на колелата първи рън, 386 втори рън, 382 трети рън. Сега ще видим, след като вече маслото е сменено и от това, което е било преди, вече е ENEOS Sustina. Когато говорим за масло, с което машината е дошла тук, 381.1 конски сили. Сега с маслата ENEOS Sustina 412.0 конски сили на колелата. 492.7 въртящ момент с другото масло. 501.3 ньютона на колелата с ENEOS Sustina. Сега време за втори рън. Вторият рън при първото измерване е бил със стойност 385.7 конски сили. Сега е 411.3. Сега е време и за третия рън. 408.1 с маслата ENEOS Sustina. Сами можете да изчислите процентната разлика между 381.1 конски сили на колелата с предишното масло и 412 на колелата с ENEOS Sustina. Комплименти, аплодисменти и адмирации!